До изгонените от рая. Свети Николай Велимирович. Мисионерски писма. Питаш ме, човече Божи, откъде произхожда сегашната криза и какво означава тя? Кой съм аз, да питаш мен за такава голяма тайна? Свети Григорий Богослов казва: говори, когато имаш нещо по-добро от мълчанието. И макар да смятам, че сега мълчанието е по-добро от всяка реч, все пак от любов към теб ще ти напиша какво мисля по този въпрос. Думата криза е гръцка и означава съд. В Светото писание тя се използва многократно. Така, например, псалмопевецът казва: затова нечестивците не ще устоят на съда. Псалом 1:5. На друго място пак: милост и съд ще възпявам. Псалом 101. Мъдрият Соломон казва, че съдът на всеки е от Господа. Притчи 29:26. Сам Спасителят казва: Отец, целият съд предаде на сина, и малко по-нататък продължава: сега е съд на този свят. Йоан 5:22, 12:31. И апостол Петър пише: защото време е да почне съдът на Божия дом. 1 Петър 4:17. Замени думата съд с думата криза и чети: затова нечестивците не ще устоят при криза. Милост и криза ще възпявам. От Господа е кризата на всеки. Отец цялата криза предаде на сина. Сега е криза на този свят, защото време е да почне кризата от Божия дом. До неотдавна европейските народи употребяваха думата съд вместо криза, когато ги сполиташе някаква неволя. Сега старата дума е заменена с нова и неразбираема, т.е. разбираема. Когато настъпваше суша, хората казваха съд Божи. Когато имаше наводнение, съд Божи. Когато започваше война или мор, съд Божи. Имаше ли земетресение или градушка, гасеници и мишки ли нападнаха нивите, или се случеше някоя друга беда, отново и винаги съд Божи. А това означава криза, предизвикана от засушаване, от наводнение, от войни, епидемии и така нататък. И на сегашната финансово-икономическа беда народът гледа като на съд Божи, но не казва съд, а криза. Та бедата да стане по-голяма чрез неразбирането й, защото когато се употребяваше разбираемата дума съд, знаеше се и причината за настъпилата беда. Знаеше се и съдията, който я е допуснал. Знаеше се най-сетне и целта, с която е допусната. А когато е употребена думата криза, никой не може да обясни нито защо, нито от кого, нито за какво е допусната тя. Това е единствената разлика между днешната криза и кризите, причинени от суша, наводнения, войни, епидемии, нападения на вредители и от други бедствия. Питаш ме за причината на сегашната криза, или по-точно казано, на сегашния съд Божи. Причината винаги е една и съща – богоотстъпничеството на хората. Хората са предизвикали тази криза чрез греха на богоотстъпничеството и Бог я е допуснал, за да ги пробуди, да ги накара да се упомнят, да станат по-духовни и да се върнат при Него. Модерни грехове, модерна криза. И наистина, Бог си е послужил със съвременни средства, за да вразуми съвременните хора. Ударил е по банките, по борсите, по финансите и валутата. Прекатурил е масите на мияничите по целия свят, както някога в Йерусалимския храм. Предизвикал е небивала паника сред търговците и собствениците на обменни бюра. Вдига, събаря, обърква, смущава, заплашва. И всичко това само и само да се пробудят горделивите глави на европейските и американските мъдреци, да се осъзнаят и да започнат да мислят духовно. Те, закотвените в пристанището на материалната сигурност, да си спомнят за душите си, да признаят своите беззакония,
и да се поклонят на живия Бог, на Бога Всевишни. До кога ще продължи кризата? Докато не се промени човешкия дух, докато горделивите виновници за тази криза не капитулират пред Всемогъщия, докато хората и народите не се досетят да преведат на свой език на разбираемата дума криза и не възкликнат за въздишка на покаяние. Съд Божи! Кажи и ти, честни Отче, съд Божи вместо криза и всичко ще ти стане ясно. Поздрав и мир на теб!